Какво е, тата? Ролери. Ролери? Браво на дядо Коледа. Много са готини. Вау! Даже си има, виж, Какво е това? да можеш да си ги стягаш. Виж ги какви са хубави. Да, има и такова, има и И книжка. за спирачи. Тате, това за какво е? А това е гаранционната карта, тате, кога са продадени. Отваряй го бързо да го видиш. Добре. Селянчо на каката сигурно ще са много бързи. Виж, имат 4 колелца. Ама тя са панди. Ще ме дръжа за ръчичката, тате. Да. Ще ме дръжа. Я да го видим по скейтборд. Тата имам и още един връзки. Бре, червен. Гледам, че имаш скейтборд. Как да го отворя? Късай! Еха. Какво си поръча? Това е дядо Коледа. Да, ви дава чисто послушне. Като го запълниш много така. Тете, как да го снима? Чакай. Тук отгоре има да е лънч, тате. Как да го махна? Добре, какво имаш ли, бе? Какво Скейтборд. ти е донесъл? Скейтборд. Ще писа ли му за такова нещо? Да, мен вкъщи да не ми донес пак скейтборд. Що скейтборда? Той да не се обърка случайно. Мама, нали вкъщи написахме скейтборд. Да, мам. Но той тук го донеси. Аз не му казах. Аз му написах с друга картинка, но той това. Това друга картинка. Ами аз му написах по-малък скейтборд. По-малък, бе. Да, и... И то по-малък няма може да се качи на него, тате. Аз ще кажа това. Това знаеш как ще забавляваш? Как? Аз съм карал и знам. Виж как е направен? Какви го горе? Това е да не падаш. Направен такъв, да не е пада. Сега, виж. Гладка. Седни на него, седни тук. Седни. Не така. Е така. Е така е подължена. Така. Сложи си тук. Сложи си краката. Тук свиги. Свиги. Надигни се. Дай, будай с ръце. Така. Дай. Аз първо така карах, като се науча. Докато се науча с ръцички. Виж, точно се попираш. Дай сега, стани. Стани. Стъпи тук. Е, тук едното кръче. Върху. Тук друго. Дай сега. Дай. Така. Дай сега. Видя? Точно за тебе. Аз как да го правя да тръгва? Ей така? Да, така. Добре. Това първо да си ги обуй. Какво е това? Обърни ти! Моля? Чакай бе, тати, можеш да подарат себе. Дай да ги отворим всичките.